Защо на пръв поглед мъртъв човек може да бъде върнат към живота чрез електричество или, както използват лекарите, дефибрилатор? Много от уж мъртвите хора всъщност се виждат отгоре и виждат как лекарите се опитват да ги реанимират. Някои по-сензитивни от тях дори усещат ударите на високоволтовото електричество върху тялото си. Някои от тях дори имат чувството, че тези удари ги режат и разкъсват по техни думи. Това би било нормално, ако всъщност те бяха практически в тялото си. Тези хора са в нещо като клинична смърт, така наречена, и в действителност тяхното астрално тяло е излязло от тяхното физическо тяло. Сега тук стои въпросът дали лекарите буквално чрез електричеството и машината дефибрилатор връщат астралното тяло на дадения човек в неговото физическо тяло. Разбира се, че може да кажем, че тук тълкуването е двузначно и в две посоки. И едната е, че няма как да се върне астралното тяло в физическото тяло, ако това не е определено отгоре. Но също така и електричеството до голяма степен подпомага това връщане. Както казах малко по-рано, по-сензитивните хора дори усещат разкъсванията върху тялото си чрез това електричество, като рязане с нож по тялото си го усещат буквално. Или буквално като удар от високоволтов ток. Защо това е така? Това е така, защото все още съществува известна енергийна връзка между астралното тяло и физическото тяло. Фактът, че астралното тяло се намира там в операционната зала или в лекарската зала, където се извършват тези манипулации с дефибрилатора, сам по себе си говори за тази връзка. Ако не съществуваше енергийна връзка между двете тела, в никакъв случай човека, който е излязъл, а именно астралното тяло, нямаше да има тези усещания за електрически удари върху физическото тяло. Това просто го казвам, за да обясня, че има такава връзка. И тя е енергийна. Тъй като енергийната връзка между двете тела не е прекъсната, връщането е логично следствие. Но не е задължително. Може просто връзката да бъде прекъсната и астралното тяло да се отдели от физическото завинаги, т.е. да настъпи смъртта на физическото тяло. От друга страна погледнато, това високоволтово електричество подхранва, подпомага и усилва тази връзка. Или казано иначе, лекарите без да знаят усилват връзката между астралното тяло, което е наоколо, и физическото тяло. Оформя се нещо като силно магнитно поле между двете тела или връзката между тях се засилва. Прилагането на електричество от страна на лекарите подпомага максималното усилване на тази връзка и, съответно, връщането с по-голяма лекота на астралното тяло в физическото тяло. Сега отговорът дали лекарите спасяват живота по този начин е категоричен да. Лекарите спасяват живота, макар някои от тях да не са наясно какво точно правят. От медицинска гледна точка те смятат, че подпомагат сърцето да започне да бие. Но от енергийна гледна точка нещата стоят по описания начин. На най-прост език. И да, лекарите имат своето място в осъществяването на това връщане на астралното тяло в физическото тяло на човека или, казано по друг начин, спасяване на живота на физическото тяло. Няма нищо случайно на нашата планета Земя. Ако изгледахте видеото до тук, коментирайте. Не забравяйте да последвате YouTube канала ми.